Здравейте, YouTube, аз съм Бота Ботов и сега ще дрифтя. То чакаме да зареди и започваме. Ето така ми изглежда Митсубишито отпред. Просто предпочитах да го видите повече на състезание, отколкото в гаража. Еле! Пишете коментари за това. Еле! Да, време ми е да спра. Нищо, 16 000. Добре. Тук предупреждавам, че на тези завои не съм добър, затова се блъсках. Но те минаха и вече всичко е наред. Това беше клипа. Дано ви е харесал и чао, до следващия път.